Как Зеленски се оговаря с нацисти, с убийци и садисти и вечеря с тях, как се хилят, как, как се лигавят и как всъщност заимно се оговарят в зад колисието. в това, че пред света има една линия, която Зеленски със своята тениска заявява и има една друга линия, в която става дума, че Азовците убиват хора, убиват невинни граждани и това всичко се преписва на руснаците. Как Зеленски нарежда, ще стреляте през нощта, така както направихте Буча, за да се препише всичко това на руснаците? Видяхте цинизма, с който той се хили по този начин, по който Хилари Клинтон се хилеше, когато и съобщиха, че Монар Кадафи е... Е, убит, и тя каза, да, добре, дойдохме, убихме го и се изхили по същия сърдоничен начин. Тоест, този, този цинизъм няма да го видите по тези медии, които са чуждестранни, излъчват на български язик. По тези медии ще видите манипулации, лъжи и всякакви внушения, които трябва да насочат срещу Русия, да мразите Русия, да, да, да не обичате Русия, защото тя е агресор, нападнала Украина. А също същото време, този смешник, този палячо, този клоун, който се дирижира, сега ще ви покажа от кого се дирижира, са в следващото видео, им дава наставления, които са изключително цинични и видяхте за 150 долара да се готовя на всичко. Мога да режат глави, ръце, крака, каквото кажете. Тези изроди от Азов всъщност управляваха Украина до сега. И който не е наясно с това, или е много голям глупак, или е много добре платен пропагандатор на Вашингтон, на американските нпо които в България плащат много силно, много дебело, за да се защитава тази линия на украинските невинни жертви. Кои са невинните жертви? Азовците, които убиват за 150 долара, които могат да ти отрежат главата и са нацисти, и те не крият, че са нацисти, или ние сме жертви, ние, жертвите на евроатлантическата пропаганда.